Уважаеми зрители на студио Актуално, в нашето предаване вече е професор Иванка Мавродиева, професор по риторика и комуникации в Софийският университет Свети Климент Охридски. Здравейте, професоре! Здравейте, за мен е чест, че отново ще бъда ваш гост. Радвам се, че точно днес вие сте тук сред нас, за да положим вашата експертиза въз основа на онова, което снощи видяхме, грозните сцени пред Народния театър Иван Вазов в центъра на София. И ми се ще да погледнем картината отгоре, за да се запитаме кои послания стигат до публиката отпред и до публиката вътре в залата, за да наблюдаваме това, което медиите излъчваха. Ще си позволя едно връщане назад в тази емблематична сграда за българската култура, красива, изящна. В нея Доналд Туск произнесе една реч на български език в институционалното председателство на България и Народният театър винаги се е ползвал не с имидж, с репутацията на една институция, в която културата се развива частично и в областта на театралното изкуство. Тогава и когато си спомняме как българските граждани отидоха да гледат постановка на същия Джон Малкович и също се обсъждаше до каква степен могат да си позволят подобна сума, за да посетят една постановка на известен американски актьор. И не много дълго време след това ситуацията се променя в друга посока, но тя има предистория. Тази тема за пиесата като текст е обсъждана от интелектуалци, писатели, хора, които понякога обаче хващат вълната и решават да изразят своята емоция, но не на основата на дълбоко убеждение, познаване на театралното изкуство, на неговата функция на театъра, в тази му роля. И не еднопластова ситуацията. Слушах и гледах от вчера коментариите, отсъствието на кордон, тогава и когато едни персони стават атака на дори физическа агресия. Този театър беше бойно поле на разнородни позиции от страна на актьори, режисьори, начина по който се определят и назначават пиарите като функция, по какъв начин те биха изпълнявали тази своя роля. Така че този казус трябва да бъде анализиран от много гледни точки и трябва да се направи сериозен тип извод, сериозни изводи отново на няколко равнища. Защо се реагира така? Къде е спонтанността? На каква основа се излиза и кой кого подкрепя и кой какво използва, за да се позиционира, да разшири своята популярност на тази основа? Освен това, ситуацията е доста обтегната след едни поредни избори за седми път и преди започване работата на законодателната институция. Така или иначе, центърът на София е красив, там са позиционирани културни и държавни институции, има една кондензираност на гражданска енергия, но отношението към културата трябва да бъде на базата на експертизата. Хората, които действително могат да дадат такъв тип тълкования. Много разнородни мнения се чуха, но наистина е наложително. Бяха ли подведени? Да, бяха ли подведени хората от двете страни, ако щете, в този лесния, бързия разказ, в който някой ти казва, тук пише, еди си какво, и ти веднага подхождаш с осъдителният елемент към нещо, което дори може би не познаваш. Възможно е това, но първо подведени, това са хора зрелите, би следвало да потърсят и да валидират, верифицират, съжалявам за тези чуждици, да проверят дали това е така, ако имат тази нагласа на критично мислене. Второто, когато тръгнеш и подкрепяш нещо, психология на тълпата е сериозно анализирана от големи имена и там не бих искала да влизам тази сфера, но има едно желание да се покаже някаква активност, но в масовката. Това е увличане в нещо, но не и привличане на някакви хора, които действително са убедени. Имаше интелектуалци там, имаше хора зрители, тези, които са си купили билетите и желаят да видят тази постановка. Експертите, критиците, театралните критици също сигурно ще напишат сериозни
текстове. Мои колеги също се интересуват и така пишат задълбочени анализи в тази сфера. Театърът, изкуството имат една друга функция в обществото. Да, и може би все още на нас като общество ни е необходимо да осъзнаваме, че изкуството и културата преди всичко провокират. Не бива да се политизират. И не бива да се политизират. Какво стана обаче? Рязко сменяме темата, защото вие през годините много сте изследвали комуникационните модели и въобще начина на общуване на кандидат-президентските двойки от Атак Океана. Видяхме победата на Тръмп, 47-ият президент на САЩ. На коя публика той говореше в Щатите? На коя публика говореше Камала Харис? И в крайна сметка, какви изводи си правите от тяхната кампания и победа съответно на един? Тръмп тръгва за втори, за трети път игра за президент. Печели тази кампания много и различни публики, но не се разпиля тотално. Първо си тръгна на твърдия електорат, тези, които са привърженици, симпатизанти. Имаше послания, които бяха ясно изпратени към бизнеса. Той е атрактивен, експанзивен, понякога рязък, краен, използва аргумента срещу личността, но в същата страна имаше и съветници на Камала Харис, която също си позволи да използва крайни квалификации. И нейната игра в сериозния смисъл на думата в политиката почна като вице-президент. Там натрупания опит не беше достатъчен да влезе в един по-късен етап като кандидат за президент, след като знаем, че дебатите са сериозен формат в кандидат-президентските кампании в Щатите. Байдън не можа да се справи добре по различни причини, едни от които здравословни. Камала Харис в един от дебатите успя да покаже добро позициониране, динамика, бърза мисъл, умение да отправя послание, да говори за политики. Но по отношение на външната политика, нейните послания не бяха посрещнати особено добре заради сложните конфликти в Близкия изток. Тя участваше в медийни предавания като един от възможните механизми да се позиционира и да влезе в една много сложна надпревара. Това е бягане на дълги разстояния, с много висока степен на концентрация, с дълбока вътрешна убеденост, с един компактен образ. Тук при Камала Харис на моменти този образ не беше компактен, нямаше и много време. Докато при Тръмп той си тръгна на една устойчива репутация като президент, която той имаше, дори речта му на победата, така да я наречем, завърши отново да направим Америка велика, отново да се върнем към златната ера, дори да е популизъм, но той стъпва на тази основа, но много е реактивен, бърз, много рязко стъпва в новите теми и вчера и днес вече посланията са други. Към бизнеса, към работата, към хората, които са го поддържали, в речта му успя да съобщи немалко щати, да играе на една струна за ценностите на семейството, на съпругата. Семейството му през цялото време бяха там. Това е също част от американската предизборна традиция и той не просто се възползва, той го изигра добре в този тип. Подкрепа бащата, децата, успели, TikTok се е залял от клипчета какво работят, какво са завършили, колко са високи, как той е добрия родител. И оттам една много така препратка, бащата на нацията, аз ще си грижа за вас. Докато при Камала Харис тя е с юридически тип образование, прокурор. Във функцията и на вице-президент стоя добре. Спомням и си он е елегантен спортен начин на обличане с обувките, панталона, фона. Всичко това беше тогава добре. Но трябваше да се надградим много бързо, много устойчиво и за да се влезе в тази сериозна битка. Това ли беше и голямата грешка на Демократическата партия, че много колебливо подходи към кандидата си за президент? От една страна не успя да убеди Джо Байдън, че не му е времето отново, а Тръмп пък изглеждаше като в ролята на човек, който никога не е излизал от предизборна кампания.
А той така си го игра през между двата мандата, независимо от съдебни процеси, вземане на социална мрежа, забрани, връщане, прелегитимиране. Но Камала Харис получи подкрепа от представители на актьорските среди, на медиите, на журналистиката. Въпроса за да позиционираш, има една приказка, не сменяш коня по време на гонката. А тук се наложи или по-късно беше взето това решение. Традицията на американските президенти след Рузвелт, Втората световна война, ги показва като едни стабилни, мъжествени, добре изглеждащи. Дали ще бъде актьора Роналд Рейган, дали ще бъде Буш син, баща Бил Клинтън. Традициите мъжете да вземат тази позиция. Той е част от изградена концепция, не е просто имиджология. То стъпва и на ценности, и на архетипи, и на очаквания, на сериозни проучвания, дали ще бъде бедния self-made man, който достига като Бил Клинтън, дали ще бъдат богатите там Кенеди или Буш, които разполагат с определен тип утвърдени бизнеси, но те са президенти, държавен глава, който има много сериозна функция в една специфична политическа система и управление, отношението с Сената, с Конгреса, назначенията. Това има спомени във времето и утвърдени традиции и принципи. Те ги познават много добре. Те не случайно и самите дебати там започват 60-та година, големия дебат Кенеди Никсън, през който се легитимира, утвърждава начина по който медиите се включват в организирането. Това е един напрегнат двубой. Да. Не е персонална само битка, тя е и такава. И такава, но да. участва цялата нация наистина обратно. Връщайки се тук, кое се харесва от тези два модела, които очертахте за нашата публика, ако щете дори за нашите политици? Ние видяхме, че много от лидерите на политическите партии поздравиха Доналд Тръмп. А по протокол би следвало и етиката и това да бъде и направено. Така, и международни така утвърдени лидери и държави също поздравиха. Логично, като дипломация, международни отношения. Сега еднозначно кой кого харесва не може да се каже. Имаше симпатизанти и на Камала Харис, и на Доналд Тръмп. Едното, което е модела, жената, влязла в политиката, ангажирана с идеи, каузи, но Тръмп като политическа риторика, говорене, дикция, произнасяне, послания, остротата спрямо опонента, има много привърженици и симпатизанти, и опити за имитация, което не се получава твърде добре. При него е една много дълбока вътрешна осъзнатост, амбиция. Той отдавна е заложил този тип идея да бъде президент и това е неговата целеустременост. Той е абсолютно концентриран в това свое начинание и го продължава. Да. Ами, добре, много ви благодаря за този анализ и за този преглед на видовете кампании, които виждаме от татък океана, защото понякога тук те не се разбират или понякога остават като че ли далечни за нашата ситуация. Уважаеми зрители, професор Иванка Мавродиева с анализ както на събитията от вчера пред Народния театър, така и за изборите за 47-ми президент на САЩ. Благодаря на вас, че избрахте предаването.